Почистване на стълби. Метод 1. Прахосмокиране на стълбите. Почистването с прахосмокачка на стълбището се прави отгоре надолу. Поставете прахосмокачката на 1 или 2 стъпала по-високо от вас и почистете стъпалото над нея. Използвайте накрайника с четката. Първо се почистват стъпалата се и след това отвесните страни. Метод 2. Използвайте суха и влажна кърпа от микрофибър. Първо избършете стъпалата с суха кърпа. След това избършете с влажната кърпа. Не забравяйте отвесните страни. Към следващото видео.